Евродепутатът Андрей Ковачев е тук при мен. Здравейте, господин Ковачев. Добро утро, здравейте на вас и на вашите зрители. Казвам само на нашите зрители, че малко по-късно в разговора ни ще се присъедини и Илхан Кючук, също ваш колега в Европарламента. Защо ви поканихме? За да си говорим за това дали България ще може да поиска и ще поиска ли изобщо и как ще бъде подкрепена България от страна на Европа, от гледна точка на помощи за пострадалите райони след пороите по Южното Черноморие. Какво може да ни кажете към днешна дата? Европейския съюз е в готовност да помогне на всяка страна член, стига тази страна да поиска тази помощ. Европейския съюз има своите инструменти, фонда за солидарност, който се активира веднага, в този момент, в който правителството на засегнатата страна поиска тази помощ. Освен на средствата за възстановяване на щетите, има, разбира се, и инфраструктурна и логистична помощ, като, например, възможност за достъп до сателитни данни, които имаме чрез програмата Коперник, за това как се разпространява, примерно, съответното природно бедствие. Но много зависи от националното правителство. Ако българското правителство сметне, че със собствени средства, с фонда за бедствия и аварии и може да се справи, където в момента има 60 милиона лева, които са необвързани с други програми, а се сметна, че щетите са за около 20-30 милиона лева. Няма да поиска такава финансова помощ. Пак казвам, дали ще това трябва да се решение попита на национално ниво. Да. Правителството. Да, тук да внеса още малко яснота от това, което вие казахте, че всъщност Европейската комисия е съобщила вече, че по молба на България, цитираме, предоставила на българските власти данни от спътниковата система Коперник за оценка на обстановката в районите, поразени от наводненията по Южното Черноморие. Предоставяме кадри от района на Бургас, уточнила е говорител на Европейската комисия. Ако в последствие постъпи молба за съдействие по механизма на Европейския съюз за гражданска защита, ще направим всичко възможно да окажем необходимото съдействие. Въпрос, казвате, на национално решение на правителството в България, дали да поиска такава помощ. Колегите ми казват, че Илхан Кючук вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Кючук, и на вас в ефира ни. Здравейте. Допълнете и вие всичко това, което вероятно чухте, какво си разменихме като въпроси и отговори с господин Ковачев. Трябва ли да се поиска такава помощ от Европа? Не трябва ли? То пак стигаме до извода, че е въпрос на решение на правителството. Но вие какво ще кажете като български евродепутат? България може да се възползва по два инструмента. Единият през кохезионните фондове, другия през плана за възстановяване и устойчивост. Нещо, което се случва вече в редица държави. През фонд Солидарност България вероятно няма да може да вземе средства, защото там има много определени и ясни критерии. Като, например, щетите да бъдат над 0,6% от брутния вътрешен продукт. По мои данни, след разговор с комисар Ленарчич, ми се струва, че там не е възможно България да поиска по този фонд средства. Остават двата варианта, кохезионните фондове и плана за възстановяване и устойчивост. В редица държави Европейската комисия показа достатъчно голяма гъвкавост и средствата, включително плана за възстановяване и устойчивост, могат да бъдат използвани. Както всички знаем, те имат времеви хоризонт 2026 година. Да, като заговорихте за времеви хоризонт, господин Ковачев, има ли някакви срокове, в които ако ние визирам властите тук в България да поискат подкрепа от Европейския съюз за финансова говоря, има ли срок, в който трябва това да се случи? Т.е. да се предяви такова искане, молба? Както каза колегата Илхан Кючук, фонда за възстановяване и развитие е изключително гъвкав. Ако българското правителство поиска и, разбира се, има средства, то има средства определени за България, то имаме възможност да ги получим тези средства. Разбира се, трябва добре да бъде обосновано, но пак отива всичко в ръцете на българското правителство, дали смятат за нужно и в какви размери и как да обосноват искането по
този фонд. То трябва да се изчислят и щетите на първо време, защото има и критерии, такъв, доколкото разбрах от изказването на господин Кючук. Замислих се за още нещо. Има ли възможност, господин Кючук, да поискаме подкрепа от Европа по отношение на инфраструктурата в България, само че в контекста на това, което се случи? Разрушения мост, знаете в момента така какви ли не проверки, изказват се бивши министри, настоящия министър, го слушах също вчера в едно телевизионно интервю. Предписания са издавани на администрацията на местно ниво. Много е мътна картината в момента. Търси се обаче чия е отговорността, за да се стигне до разрушаването на една такава инфраструктура. Имаме ли лостове ние като държава да поискаме подкрепа финансова и за това? Ако говорим за конкретната територия, да, през тези два инструмента. Заедно с това България от години наред ползва кохезионните фондове и смятам, че българската администрация е достатъчно подготвена за използването на тези фондове за бъдеще. Те се доказаха като много успешни. Разбира се, може да бъде воден много дълго спор, колко правилно България използваше тези средства. Аз не съм човек на крайното мнение и никога не съм смятал, че България изцяло лошо използва тези средства. Точно обратното, българския бизнес, българските общини, българска държава направиха немалко неща. Разбира се, средствата можеше да бъдат използвани по правилен начин, така че да генерират по-голяма конкурентно способност в българската икономика, заедно с това да бъдат създадени по-високи жизнени стандарти на регионите в България. Това е основен проблем. Както всички знаем в България, голямата диспропорция между по-богати и по-бедни райони. Да, и дискусиите са две всъщност. Едното е правилно ли усвояваме, в какъв смисъл усвояваме ние средствата от Европейския съюз, има ли машинация или няма. И другата страна, която винаги ни вкарва в дискусия, е всъщност колко бързо ние можем да усвоим ни средства от Европейския съюз. Това не е само българска дискусия, в целия Европейски съюз е дискусия. Ние настояваме за намаляване на бюрокрацията, за по-бързо и по-гъвкаво използване на европейските средства, които да стигнат до европейските региони, в частност до българските региони. Но, разбира се, в нашия конкретен случай ние закъсняваме, бих казал, драматично в последните няколко години с ясните проекти, програми за Фонда за възстановяване и развитие. Това е причината. Политическата неразбория, която се установи, много или ясно, нещо друго? Колко, две години точно, докато предадеме окончателния вариант, докато го съгласуваме, много сме бавни. Точно заради това, че имахме пет пъти избори. Сега, да се връщаме или да не се връщаме назад, не знам, няма как да го промениме това. Такава е ситуацията. Но сега трябва да се положат максимално усилия, за да определените за България средства по този фонд да бъдат използвани за такива важни инфраструктурни проекти също. И аз бих отворил, може би, малко отделно от темата, но поради това, че говорим за Царево. От над 20 години се говори за възможност за отваряне на поне пешеходна граница с Република Турция. Там има огромен потенциал за развитие на региона, което ще доведе и до подобряване на инфраструктурата, и до повече туризъм. Явно има две различни мнения, които казват нека да няма достъп до турската страна, или пък не знам защо. Аз знам, че са се водили в последните 20 години няколко пъти такива преговори с съседите от Република Турция за поне първоначално за пешеходна граница на Резово. Господин Кичук, какво бихте добавили тук по въпроса за пешеходната граница с Турция? Имате ли гледна точка? През река Резово. Да. През река Резово, да. Идеята не е нова. Мисля, че Соломон Паси беше първият български външен министър, който и даде гласност. И тази негова идея заслужава поздравления и също така заслужава и, ми се струва, политическа подкрепа. Разбира се, създаването на мостове, които имат за цел да свързват хората най-вече, заедно с бизнеса, с търговски обмен, с развитието на туризма, е задача на всеки един политик, или поне трябва да бъде задача на всеки един политик. Но въпросът трябва да се гледа и по-комплексно, защото в тази зона има необходимост от изграждане на паркинги, определено, които ще дадат възможност реално хората да пътуват до границата, и след което, минавайки пеш,
да се прехвърлят на територията на Република Турция. Тоест трябва целенасочена държавна политика, която включва участието минимум на 4 министерства. На външно министерство, на регионалното развитие, на транспорта и министерство на финансите, защото това ще бъде и зона, свързана с контрола върху митниците. На финала на нашия разговор подозирам, че този въпрос те първа ще се разисква още в публичното пространство и ще има, разбира се, две гледни точки, ако не и повече. Ще проследим, ако се породи отново такава дискусия, но да, предложението и идеята не е нещо ново, но очевидно се поставя отново на дневен ред. Искам на финала на нашия разговор да поговорим за план за възстановяване и устойчивост от гледна точка на това как обществото ни, хората в България възприемат този план. Смятате ли, че те го възприемат като едни средства, които ще стигнат непряко, косвено, по един или друг благоприятен начин до всеки един български гражданин? Или всички онези информации, твърдения, които излизат в публичното пространство, че определени фирми ще получат едни средства, които се свързват с едно или друго политическо лице, са в негативен смисъл и още повече засилват евроскептицизма, който на моменти усещаме в обществото? За съжаление, последните данни, които излезнаха, че наистина фирми близки до определени политически кръгове печелят или са най-активни в тази сфера, не допринасят за повече доверие, но нашата цел би трябвало да бъде и на правителството, а и на всички политически партии е да се възползваме максимално от тези средства и българските. Сега сме пред местни избори, но винаги сме казвали, и това е така, кметовете, общинските съветници са го потвърждавали, че за техните бюджети е изключително важно допълнителното финансиране от Европейския съюз, което помага както за инфраструктурата, така и за пречиствателни станции, така и за по-добрата околна среда и по-добрия живот на всички граждани в българските региони. Това трябва да е целта и при използването на средствата от фонда за възстановяване и устойчивост. И много се надявам сегашното българско правителство да работи много настоятелно с комисията, а и с бенефициентите, тези средства да отиват за българските региони. Добре. Финални думи от вас, господин Кючук. Важно е, разбира се, средствата да стигат до българския бизнес, до българските общини. Още по-важно е как се осъществява гражданския контрол. Струваме се, че тези идеи не просто заслужават внимание през предстоящата предизборна кампания, защото общините имат нужда от конкретни средства, конкретна помощ, която обаче да бъде целенасочена и да работи в интерес на тях, в интерес на гражданите. Няма какво друго да бъде казано. Разбира се, че това, което беше направено от страна на Европейската комисия с подкрепата на останалите европейски институции, да бъде изведен на преден план един механизъм, който дава директна подкрепа с цел да се възстанови европейската икономика по-бързо от COVID, е абсолютно наложително и важно да бъде използван по правилния начин, така че икономиката да върви напред и реалното възстановяване да се случва. Благодаря ви много, много за това участие, господин Кючук. Илхан Кючук, евродепутат български, наш представител в Европейския парламент. Господин Ковачев, с вас да завършим разговора с поглед към следващите няколко близки дни от тази седмица. Финалното изслушване на нашия кандидат за еврокомисар. Доста добър старт направи Лиана Иванова. Даже бих казала с сериозни позитиви за начина си на представяне, до използването на 4 езика и така нататък. Да, няма как да не споделя, че се почувствах горд от това, че в нашия бъдещ еврокомисар спечели уважението на всички членове на двете комисии, които участваха в изслушването, независимо от тяхната политическа принадлежност. И отзивите бяха повече от добри, отлични за нейното представяне, така че гласуването, което ще бъде утре в Европейския парламент, ще бъде една, бих казал, формалност. И ние имаме отново, да, ние имаме отново един много добър български еврокомисар на местото на госпожа Мария Габриел.
сега госпожа Илияна Иванова, с който България може само да се гордее. Благодаря ви за това гостуване. Андрей Ковачев, също наш евродепутат от Европейската народна партия, излъчен от ГЕРБ. Благодаря ви много.